Здравейте, аз съм Шерлок Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем една страшна игра на име Madison. Като цяло играта има изключително, ама изключително много позитивни коментари и се надявам да бъдат истина. Преди да започнем обаче, има едно нещо, което преди два дни ви казах, че ще направя. Знаете, че в момента играя с обикновени слушалки, които са за телефон. Предните, които ми бяха гейминг, такива слушалки ми изгоряха. Та тази поредица ще я направим с едни доста по-добри слушалки. Тъй като за страшните игри едно от водещите неща е точно звукът. И точно заради него, днес на помощ ще ни бъдат SteelSeries Arctix Nova Pro. Без да губим повече време, нека започнем с разопаковането. Добре, това е най-бруталното нещо, което съм виждал след като отворя кутия, не се ебавам. Тук пише първо издание For Glory. Като картичка. Брутално е. И след което имаме опътване. Това тук са слушалките. След което допълнителното устройство към тях, което след малко ще разберете какви бонуси ни дава. Отзад можем да видим, че имаме два изхода за USB. Един line out и един line in. И това моментално застава ето така на бюрото ми и дизайнът му е брутален. Та това е от кутията. Нека извадим и самите слушалки. Уля-ля. Една дума само. Красота и елегантност. Наушниците са изключително меки. По-меки са дори от възглавницата ми, не се ебавам. По доста елегантен начин са направени да се изкарват. Изобщо няма онова гадно прищракване при повечето. Тук можем да видим и микрофона, който разбира се се изважда. Ето така. Ще тестваме и него, разбира се. Имаме си бутон за увеличаване и намаляване на слушалките, бутон за заглушаване на микрофона. И аз мисля, че е време да си ги сложа на главата. Вау. Около мен не чувам вече никакъв шум. Тъй като климатикът ми е пуснат и моят е доста шумен, понеже от старите, докато съм с слушалките, изобщо не го чувам. Нека видим какво имаме и в тази тук кутийка. Кабелът за слушалките. Трябва да имаме и още един, който да бъде към компютъра. И тук имаме още нещо. Какво е това? Аха! Поп-филтър за микрофона. Който обаче, ако искаме да сложим, трябва микрофонът ни постоянно да бъде изкаран. Така че ще го сложим по-късно. Ами, аз ще отворя само един кабел, тъй като вторият не ми е необходим в момента. И смятам, че сме готови да започваме. Докато си настроям слушалките, искам да ви споделя и малко интересна информация за тях. Arctix Pro, заедно с GameDAC, е първата цялостна аудиосистема за игри, която е получила Hi-Res аудио сертификат. Като цяло това ви е достатъчно да знаете, че аудиото ще бъде брутално. Също така, благодарение на хъбът, може да използвате слушалките за множество устройства. Като това ви позволява да свържете повече от една система наведнъж и да ги превключвате безпроблемно с едно натискане на бутона. Като съвместимите платформи са Mac, Nintendo Switch, PC, PlayStation 4 и PlayStation 5. С хъбът може да конфигурирате слушалките си както пожелаете, без да трябва да ровичкате някъде из компютъра. Една дума, брутални слушалки. А сега да започваме с играта. Мале! Звука няма нищо общо с тия слушалки. Въй! Усещам абсолютно всичко в момента. А обстановката не ми харесва, защото изглежда пократителна. Еми, да започваме. Разбира се, вие ако искате да довърша цялата игра, тъй като тя е доста дългичка и смятам да я направя на епизоди, не забравяйте да струшите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. А, и нещо друго, линк към слушалките ще можете да откриете долу в описанието. Айде! Започваме. Оу, нормална трудност. Моля, моля. Сега, че играя страшни игри, играя, ама... Айде. Надявам се играта да е толкова добра, колкото я описват. Така. Има някой отпред. Оле-ле. Взимам това.
Имам инвентар. Мога да го отворя? Бъй! This can't be happening. Олеле, майко! Това не ми харесва! What the hell were you thinking? What in the hell crossed your mind? Бич, може ли да не ти отварям? Папа! Мога да избягам натам. Добре. Я да видя нещо. Заключено е. Супер! Идеално! Дано никога не се отключва! Тук ми се стори, че има ключ. Ау, бах, тякия телевизор. Мога ли да отида натам? Мога, добре. Нека експлорнем абсолютно всичко. Мога да го завъртя? Здравей! Това какво е? О, мога да го включа и изключа. Добре. О, дръжка ми трябва. За да отворя това. Добре. Еми, започваме. Имаме писмо от Ромео. Вътре обаче изглежда празно, тъй като не ми дава да го отворя. Насам какво имаме? Айде бе, отвари се. Малко е странно отварянето, трябва наистина да си дърпам ръката. Въй! Помислих си, че това маняк влезе вътре. Ами, продължаваме напред. Нямаме дръжка. Е, това мога ли да го използвам? Не. Най-вероятно ще ми трябва кробар. Значи дръжката трябва да бъде някъде в тази стая. Добре. Еми, да поразгледам. Аз съм понякога малко сляп, де, ама... Това е друг въпрос. На въртележката, дай да те повозя. Не мога ли да взема тази дръжка? Я ба, то е много тъмно. Добре, сега не мога ли да му отворя? А това е баща му! Дед, please... Please talk to me, I don't understand what's going on. Това е много лошо. Абе, той телевизора свети, бе! Ох, майко... Мога да си осветя натам. Чакайте малко. Ааа, това е нещо друго. Ето тук долу има нещо. Какво е това? Опаля, аха! Дръжка. Благодаря ти, телевизор. Аз ви казвам, че съм малко шматкъв. Така, използвам това. Завива се, отварям и чук. Идеално. Айде, отиваме да разбием натам. Тате, ти добре ли си? Жив и здрав да си. You're not making any sense. Айде, абе. И това тук да махнем. You are not my son. С Богом, чиче! Ох, тук е тясно обаче! Come on. Maybe I can get out through Grandpa's house. Oh, I gotta get out of here. I won't be able to go back. Да, няма да мога назад. Бъй, ама напред е много тъмно. Това само да не ме чуе. Мале, лошо ми се пише. Тихо. Трябва да бъда много, много тих. Тук е заключено, нали? Ле-ле! Трябва да отворя... тези работи. Като ми трябва два ключа. А, страхотно, ще умрем. Всички ще умрем. I need to find a way out before Dad notices I'm here. What's Wasn't there a door here? Oh. Имало е врата преди. Oh! Дебит. Дебит! Това не ми харесва. Моля ли да използвам чукчето? Не. Трябва да използвам нещо друго. Защо не мога да надниквам наляво и надясно? В страшните игри това е закон да го има. Нищо да е. Не мога и да клякам. Нещо, което не ми харесва е, че трябва да отида натам. Да се върна. Ай, заключено. Моля ти се, не ме убивай!
О, не. Ява, млъкни, бе, млъкни, бе, млъкни, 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 млъкни! Как се появи този часовник тука? Мога ли да попитам аз, а? Абе, ти да нямаш крака, бе? Ау, не! Вратата е отворена! О, не! Еми, аз все още не знам какво да използвам тук, така че трябва да продължа насам. Тук можем да видим стари снимки. Обстановката е 10 от 10. Аз нещо настъпих. Вратата се затвори. Вижте го този! Вижте го! Мога да го взема. Шиш! Тук мога да разгледам какво има, пак някакъв телевизор. Добре. Майко мила. Защо всички снимки станаха на тази жена? Какво се случва за Бога? Олеле, майко. Албърт Максуел. Кой мърда? Добре, за момента не е имало jumpscare, което е добре. Това го пуснах. Да, счупено е. Нищо, да ще ви здрави. Тук какво има? Аз съм на 16 ли? Вой. Добре, отваряме камера. Що не? Аз ще умрам, а да имам камера. Направих снимка на тази врата. И, какво като съм направил снимка? God damn. Мога ли да я отворя? Трябва ми някакъв код. Добре. Имаме напредък. Значи трябва някъде да снимам код. Да не биде тук някъде. Чакайте да разгледам по стените. Обикновено тия кодове ги слагат на някакви много тъпи места. Не виждам код. А колко цифрен беше? Че и това има значение. 4 цифрен код, добре. Ааа, някой се движи зад мен. Стига, бе. Найдете с лошо. Ау, не. Ох, помислих, че това са хора. Направих снимка. Искам да видя дали ще се види кола. Давай, давай, давай. Изтръскай го. Не. Лошо. Много, много лошо. Ау, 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 това са! Това се движи! Не искам да умирам! Млад съм да умра! Тук е имало нещо преди. Добре. Това е часовника. Добре, не е часовника! Вече не е часовника! Ехо! Снимам вратата, не знам защо. Имам чувство, че кода е написан върху нея. Ами не е върху нея. God damn. Какво се обърка? Къде е проклетия код за Бога? Ох. Добре, това ще ми отнеме малко време, за жалост. Мога да използвам нещо. Аааа!
Това, което липсва, трябва да бъде поставено тук. I should find a nail or something to hang it with. А, ще ми трябва пирон. Добре. Ох. Здравей, отново. Къде има пирон? Тук мога само да гледам. Не мога да взема нито една от тези картини. Еми, ако ще умираме, да умираме. Ние сме. Пак е часовника. Па! Този път мога да интеракна с него. О, има пирон! Интересно. Нещо падна там. Оу! Отиваме да умрем. Да. Разбира се. И сега... трябва да използвам този пирон. Бам! Бам! И сега трябва да закачим... не тази снимка, ами нещо друго. И аз не знам какво обаче. А! Това! Откъде го имам? А! Табе, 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 табе! Отвътре! Снимката на дъртя. И какво стана? Не трябваше ли нещо да стане? Нямам никаква представа. Този старец няма ли по някакъв начин да ми даде кода? Или пък той е заключен тук? Не знам. Сетих се! Тук, на тази снимка, имаше година отзад. Най-вероятно това е кода. 1968. 100 IQ. Така, как мога да сменям? Така. 19 68. Гледайте, гледайте, гледайте! Бам! Ехо? Ехо? А! То трябва да е на стрелката. Така. Бам! Е, айде да е! Как е тоя код тогава? One hour later. Аз ще ти направя едно... селфи, щях да кажа! От тъпотия просто реших да го снимам! И то взе, че стана нещо и се отвори тая врата! Окей! Еми, и изписа някаква единица. Това е буквално... това е буквално... най-шантавото решение, което можех да взема. Да му штракна снимка, ама... иначе за какво ще мине този апарат? Явно той отучва новите неща. А, да, хубава работа, сапа, и това е заключено. Идеално. Много напреднах. Направо... а, часовника изчезна. Абе, маняк, ти са номера ли ще ми правиш? Как става тази работа? Еми... добре да е. Ами ако снимам катинара, няма ли да се отвори сам? Хе-хе, не се отвори сам. Демит. Започвам да се отчаивам. А! Е, добре, защо не ми показва, че мога да интеракна с това шкафче? Защо? Защо? Ключ. Това трябва да бъде за онази там врата, няма за къде другаде да бъде. Добре. Имаме развитие, не мога да повярвам. 3 години по-късно. Айде! Отвори го! Бум! Не, че до сега не можех да натникна от тук, де, ама...
Добре. What the hell has dad been doing here? Леле. Той е някакъв сатанист. Той дали не влезе в другата стая? Така. Мога да погледна това. Dad said he was repairing grandpa's house. Да, да. But instead he's been investigating this woman. What is going on? Това, защото имам някакво око на него. Ето така. И сега вече мога да си го прочета дори. Оле-ле. А, не. Тази тишина не ми харесва. Кво е това? Кибрид. А, ключове. Врата. Отново телевизор, който не работи обаче. Явно трябва да бъде включен. Стигаме! Ще дойда насам. А, сейф! Така. Да видим какво има в този сейф. Отваряме. О, тихо! Тетрадка. Ноутбук. My notebook. Мога и да оставим so неща. That's the one who took it away from me. Нека оставим това. И чукчето да оставим. I should keep this. А, снимките трябва да ги запазя добре. Или пък чукчето да си го взема. Айде, нека си го взема. Добре, имаме сейф вече. Касета. Шкаф. В който няма нищо. Така. И тук има нещо. Кво е това за бога? Нямам никаква представа. Някаква бележка. Така, ми оставям я в шкафа, не ми трябва. Гадемит, нещо мръдна от тука! Кълна се! Маняк, благодаря ти, че ми отвори вратата, ама мога и сам. Ау! Това вече е много голямо. Да. I haven't been here since he died. Ле-ле. Ей, сега какво правим? Пак имаме такова нещо. Тази касета... Fuck! This storm must have taken out the power. I think Grandpa had a generator in the basement. А къде е този basement? Един господ знае. Няма връщане назад. Goddamn! Това е много, много лошо. Избутах всичко живо. Ай, не скърцай! It has no signal. Няма сигнал. Атака! Това е чиста смърт! Grandma and Grandpa's room. О, дай да ги штракна. Баба му и дядо му. Да си видим за спомен, че... ще избягам от тук и няма да се върна повече. Ехо! Тук нямам идея какво има. А, туалетна. Добре. Да си я снимам и нея. Оу! Е, такова нещо има и в къщата, значи смърт! Надолу ли съм? Аха, ето ги бушоните. Всичко е точно. Айде. Блъскаме всичко нагоре. Или надолу. Трябва по някакъв определен начин ли да ги... И не става. Само до тука. А. Оля. Аха. Добре. Опа. Надолу. Е, тука не знам сега на къде трябва да е. Да ти се не види. И... Бум.
Абе... There is no need to cut off the power. Тръгна! Няма да се мре! Или поне така си мисля. Имаме ток. О! О! Супер! Това ми трябва за часовника. О! Тук има някакъв скрит път. Добре, минавам. Къде ще ме отведе това? Воу! Воу! Нали трябваше да идвам насам? Нямам ключ към тази врата. Леле мале. Добре. Това изглежда наистина страховито. Защо правят къщите толкова зловещи, бе? Ако аз живея в такава къща, дори да изглежда нормално, само да знам, че има такива катакомби, под нея ще ми стане лошо. Ще мине някоя мишка и ще пищя цяла вечер. Така, това работи. Надявам се няма какво да го спре. И... Това е ужасяващо. Добре, минаваме през банята. Изрил. Това няма лойка. Някой се е дрогирал тук. Очаквах да има труп в тази вана, ама уви нямаше. Нещо скръцна. Chains? Don't use. Maybe I can break them with something. Да, трябва да намеря нещо, с което да счупя това нещо. Combination. Right. Five left. Нямам идея. Щука, няма ли да мога да го счупя това нещо? Не, няма да мога. Добре. Излизам от тук. И продължаваме с експлорването на къщата. Ох. Мислих, че има невидима стена. Това изглежда доста уютно място. Ти ще се съживиш и ще ме убиеш, нали? Обикновено така става. О, не, не, не. Тихо. А какво е? Grandpa dedicated his whole life to clockmaking. Добре, часовник. И това е заключено. Супер! Цялата къща е заключена. Яба! Не искам да знам какво беше това за бога. Аз предлагам да се върна до единия часовник и да видя какво ще стане, ако използвам това, което взех. Така. И трябва това да сработи. А, не, не става. Медальон. Юпитер Марс. Соларен медальон. Имаш още един такъв часовник, ама къде беше? Някъде го изтървах. Може би там ще стане? Определено играта е доста интересна според мен. Сега, колко време ще ми отнеме, това е съвсем друг въпрос, тъй като доколкото гледам, няма да бъде никак лесна за минаване. Я да им тук дали ще стане. Не, няма да стане този соларен медальон. За жалост. Ми остана само да продължим с експлорването на къщата. Предполагам има доста от нея. Тук има сега хиляди шкафове, които да пребъркам. И намерих веднага нещо, някакъв ключ. Поне разбрах, че шкафовете могат да се отварят и да не изпуста нещо. Дори горните могат, ама скърцат, безкърцат. Е, значи стара му работа. То ключ ще стане ли? Не, няма да стане. Трябва ни друг ключ. Мале, докато изляза от тая къща, аз ще фана някаква болест наистина, не в играта. Представям си още колко много джъмскерове ще има. О! It was so nice having both houses connected. We were able to have breakfast with Grandpa every morning. Да. А, това води към другата страна. Добре. Еми, тук какво има? О.
Това звучи много зловещо, не се бавам. А! Помислих, че мога да го мърдам. Е, ми остана трудната част да решаваме различните пъзели. Като смятам да приключвам до тук обаче с този епизод. Надявам се играта да ви е станала интересна и на вас. Ако искате да гледате следващият възможно най-скоро и да разгадаем мистерията и какво се случва в тази къща, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!